Дами и господа, този поздрав е за Бисарки Лара и за жена му Ани, и за неговите две прекрасни деца, за Сергей и за Беатрис. Майко, много тежко за всички в чужбина, за хората далече от дома. Когато имаш скъпоценна съпруга, постигаш всичко. Една жена води мъжа напред. Обичам те, Ани, любима моя, давай, Ани! Ех, животе, колко си несправедлив, колко хора раздели заради пустите пари. Тези пусти пари сърцата отчуждиха, пусти да останат. Брата вече трудно познава. Всеки гледа само да има, а Бисарки Лара и Ани сами се борият за нашите прекрасни деца, за Беатрис и за Сергей и за... Никога назад не дават Бисарки Лара и Ани. Работим ден и нощ за нашите деца, далече по света, далече от дома, с болка в душата, със сълзи в нощта. По пътя към дома за нашите деца се мъчим сега, за Беатрис и за Сергей. Много предатели, брат, много срещнахме до сега. Когато имаш всичко, всички са до теб, но щом останеш сам без пари, разбираш кой човек е и кой мълчи. Не се правете на ударени, човек до човек опира. Запомнете, татко, майко, не плачете, наше време, разберете, ние вече сме големи. Работим за нашите деца, за да останат утре по света, за Сергей и за Беатрис. Парите не струват, брат, запомни, няма вече по света добри хора. По тебе дори когато даваш, тогава ще вземат. С добро сърце напред ще вървим, с Ани и Бисарки Лара, и смело да сбъднем мечтите на нашите деца, на Сергей и на Беатрис ще покорим света. Ех, предатели, животът е много труден понякога. Бисарки Лара и Ани сами по света, да са живи и здрави всички мои душмани. Бисарки Лара и Ани не ви мислят лошо. Колко нощи без сън минаха, колко тежки дни преминахме с Ани и Бисарки Лара в чужбина. Хляба трудно се печели, но за семейството всичко Бисарки Лара и Ани патронката ще направят, само да сме живи и здрави. Всичко ще направят.